Вътре в черквата. Хайде, бе. Тук нищо не мога да направя. Опитвам се да ме разрази, да се не вирам. И вземаш една бодичка. Мадамата, това право ти знае, че си ще това нещо. Така. Аз се вземам тук. Ай, не мога да пора на това. Се, се. Биричка. Насе. Сане, я чу биричка. Дей, лапче. Бебе, дай. Рекийката е там. Дай, е тук такова, че не е подгряд. А в меди, пак и не смога. Елгери.